царство му небесно, Трифон беше дошъл на една тренировка с Обица, ама то не бих казал, че Обица, то беше една лепенка звезда на ухото си. И старшата, като го видя, го направи на 2 стотинки. Но той някак си умееше да работи с всичките тях. Нали, говоря Любо, Емо, Ицо. Просто ги поставяше в такава среда, че те да могат да се развиват. Постоянно, дали с приказки и провокации, дали с това, че, да кажем, ние имало случаи на Панчарево, на терена чакаме в рейса, докато на втория терен по ската те правиха по десетки там отсечки нагоре и надолу, а ние ги чакахме. Може би и ние трябваше да ги правиме тези отсечки, може и да стигнахме тяхното ниво, но умееше, разбираше и знаеше кога какво трябва да се направи. Меришеше необходимото. По-различни ли бяха като характер по тази логика? Тоест, предполагам, че и към останалите се е държал по-майтъпчийски, в неговия специфичен стил. Димитър Пенев. Разбира се, той имаше такъв подход, че умееше, имаше моменти, в които не говореше нищо, само с държанието си и с това, което ще каже примерно на Бате Петио или на Трънката. Петър Жеков. Да. Днес точно, когато записваме 3 години откакто да, си отиде, той Бога го прости. Наистина неприятно ми е. Сещам се напоследък само за хора, които са си отишли от този свят. Но това е, живота продължава, но те винаги ще останат. Те оставиха нещо в този български футбол, което просто трябва да се използва.